Добро утро от Асиенда. Часът е около 7 сутринта. Днеска май ще е хубав деня, не виждам области. Колите са заредени. Цяла нощ работил в подовото. Изключил съм климатика на една печица. 2 киловата съм ползвал. По-тихичко. 68%. Но някакви са повечко. Някакви са по-малко. Тая е 15 кВт, тая е 16. Тук 5 кВт часовите 79%, 85%, 88%, 85%. Но друго е, да има повече батерии, няколко лоши дни избутвам без проблем. Ето за зарядния ток. 56-57 ампера, 60 ампера, 14 ампера, 33,5 ампера, 35 ампера. Общо е над 200 ампера. Когато някой от батериите нещо ни хареса, по комуникацията си им казва и зарядният ток, както е тук е сега на 100 ампера макс, може да стане 1 ампер, може да стане и 0 ампера, ако някой от батериите се оплаче, че примерно е много тока или температурата. И това е. Добър вечер от Асиенда. Часът е 8 без 10. Днеска беше много як ден. Всичко е на макс, заредено. Девет. 9 и 9. Тук малките 100. Друго е. А тук показва 9.8 стандартно. Тия тук. Друго е така. 160 кВт часа пълни. Екстра.